Здравейте от мен, Калин Балджийски. Тук съм в компанията на Иво Банков, председател на ловно-рибарското сдружение в Радомир, също така и специалист по лова. Днес ще направим представяне на пушка карабина Зауер 100 в калибър 30.06 с резба за компенсатор и супресор, която е 1 към 15 резбата. Имаме доста неща за окомплектоване, ще ги споменем и тях. Да започнем от монтажа. Имаме пикантина на фирмата Русан. Имаме рингове отново на същата фирма. Имаме супресор български МК, модел МК49L300. Оптика на немската фирма GPO с параметри 2 по 12 на 50. Скалата, която се използва в тази оптика, е G4E с подсветка. Патроните, които ще използваме за прострелката, за да видим каква групираност ще направи, са Gecko Softpoint 11 грамови. Също така в комплекта на оръжието има антапки, които могат да се монтират за поставяне на ремък. Имаме книжка с опътване, както и 600 грамче, с което може да регулирате спусъка на оръжието. Да дадем думата на господин Банков, той ще направи комплектовката тук, на място, да каже и той няколко думи. Здравейте от мен, колеги. Значи много хора подценяват монтажа на оптичните прицели върху пушката, затова не трябва да се правят компромиси, трябва да се използват качествени монтажи, да се хоризонтира оръжието, да се сложат хубави рингове, да не са алуминиеви и нискостойностни, да се сложи мерния прибор, да се затегне с необходимата сила на определени нютони, за да ни е лова по-лесен. Ще почнем с монтажа на базата. В монтажа си има специални винчета, които идват с базата. Първо обезмасляваме. Така, за да е всичко, както казахме, сигурно и надежно, ще използваме уплътнител за резби или по-известно като лепило, за да може да изключим всякакви премествания, вибрации на самия монтаж. Иво, за малко повече информация, докато си работиш, едно питане. Да ни кажеш от професионална гледна точка на колко нютона се стяга базата и на колко нютона се затягат ринговете към оптиката. Ами, базата трябва да е малко по-стегната, така че аз специално ги затегам на 3 нютона с динамометричната отверка, а вече оптическия прицел на 2, защото много пъти се получава едно така смачкване на... На паралакс, предполагам. Да, и вече гаранцията става невалидна и с една дума унищожаваме... Един добър прицел. Така че тези неща би трябвало да се вършат от хора, които разбират. А не, колеги, да го правим сами вкъщи и после да имаме проблеми с прострелването, фокусирането и така нататък. Това е първият етап. След като сме сложили базата, трябва първо да хоризонтираме оръжието. Нива показва хоризонтала. Така. Монтажа на ринговете също. Винаги затягащата част на устройство трябва да е от противоположната на излизане на гилзата. Фактически тук имаме стандартен затвор за дясно рамо. Винтовете ги слагаме от лявата страна. Този луфт, който го има, винаги прибутваме в предния край и тогава затягаме. Грубо да премериме. Да. Махаме горните половинки на ринга. То май няма ги сваляме. Те ще останат в ринга. Те ще си останат на самия ринг. Добре. Сега втория етап е при монтажа на оптичен прицел. Като го сложиме, да видим на какво разстояние трябва да е от окото за ловеца, който ще ползва пушката, защото за всеки човек разстоянието е индивидуално. Така че ще сложим съвсем леко ринговете, за да ни спадне прицела и ще видим
какво разстояние трябва да има между окото и оптичния уред. Този беше предния. Така, както казах, сега ще видим на какво разстояние трябва да е оптичния прицел от окото. Това става с прикладване и с местене на прицела напред-назад. Докато стигнем до образ ясен, идеално прав кръг, да не е елипса или сенки не трябва да се виждат. Всичко до това нещо се прави на минимално увеличение, нали? Да, на минимално увеличение, горе-долу средното разстояние между 5 и 8 см трябва да е между окото и оптичния прицел. Така, сега продължаваме с пак слагане на уплътнител за резби на всяко едно винче и стягане този път на 2 ньютона. Много хора подценяват монтажа на прицела, монтират го вкъщи с отверки обикновени в гаража и после се чудят защо нямат успехи. След като определихме разстоянието на оптичния прицел до окото, сега трябва да го хоризонтираме и него. Хоризонтираме го, взимаме динамометричната отверка и затягаме на 2 ньютона. Прикарваме винтовете на по-малко, за да се избегне разместване на уреда и изкривяване на кръщчето. Така, след като стегнахме, да видим какво сме направили. Супер! Сега ще направим тестове с и без супресор на 100 метра, да сложим, да занулим оптиката и след това може да пробваме на 250 и на 300. Колеги, стигаме и до момента, в който ще направим прострелка с цел да видим групираността на патроните, изстреляни от Зауера. Първият патрон, който ще изстреля Иво, ще бъде на 50 метра, да видим къде ще падне в целта. Ако е задоволително, ще произведем и 3 изстрела за групираност на 100 метра. За целта ще използваме стандартни ловни патрони Gecko Softpoint 170 грейна. Предпазителът е с три позиции, като на най-задната заключва и болта и спусъка. На средната позиция заключва само спусъка и на най-предната позиция е фаер. Така, попадението на 50 метра попадна извън мишената, защото нямаме никаква прострелка, дори и колиматор не е слаган. Настройката стана чрез гледане в цевта и коригиране на оптиката по нея. С горния тубус Иво направи корекция по вертикалата. С десния тубус направи корекция по хоризонталата. Сега вече ще произведем изстрел отново на 50 метра или на 100? На 100. Вече отиваме на 100 метра прострелка за групираност. Само едно уточнение. Черния кръг е фи 1 см, а куршум е 7,62 мм. Както виждаш, Калине, групата е по-малка от сантиметър, като имаме идеален център в ляво на 3 часа и на 1 часа. Това все пак може би да е от мене. Групата, която се получи, мисля, че е повече от задоволителна. Все пак това е ловно оръжие. Така че мисля, че новите бъдещите собственици ще бъдат супер доволни от това оръжие. Имаме и МК супресор, който за много от нашите зрители ще бъде интересно да видим каква ще бъде разликата с него и без него. Така че нека го монтираме и да видим какво ще се получи. За
по-тихата стрелба със сигурност ще има ефект. Но да видим качеството на изстрелите. Супресора винаги трябва да е здраво затегнат. Както и предположих, с и без супресор има разлика между 4 и 5 см в дясно и 1,5-2 надолу. Сега, тук е момента, всеки ловец трябва да си избере как ще лова с или без супресор, защото прострелката е индивидуална. Прострелката е индивидуална, да. В нашия случай ще направим прострелката с супресора, така че ще направим корекцията, за да е идеален център и с супресора. Стреляме горе средна мишена, след корекциите на супресора, за да видим каква група ще даде. Групата след направените корекции и охлаждане на цевта е около 1,5 см. За лобни цели е напълно достатъчно. И аз така мисля, виждаме доброто представяне както на оръжието, така и на супресора и на мерните прибори. Да отидем на 200 на 300 метра, да видим какво може. Там ще бъде интересно да отидем. След прострелката на 100 метра, сега ще видим на 200, 250 и 300 метра. Не сме измервали скоростите, но фирмата производител на този боеприпас казва, че на 100 метра, ако е център, на 200 ще имаме пропадане 12,9 см. Така че правиме 13 клика корекция и трябва да сме в център в гонка на 200 метра с диаметър 20 см. Попадени! На 200 метра. За 250 метра фирмата производител дава пропадане 27,6 см, така че сме направили 27 клика. За да дойдем в центъра на гонгът. Удар! Имаме попадение на 250 метра. Сега следва най-трудното, 300 метра с пропадане от 49 см според фирмата производител на боеприпаси. Удар! Имаме попадение и на 300 метра. Еми, стигнахме до финала. Нека видим какви са общите ни впечатления от оръжието, мерните прибори и супресора. Лично мое мнение, прострелката без супресор, чудесна група, след което монтаж на супресора, отново чудесна група след леки настройки, защото винаги има отклонение, когато се сложи супресор. Но нека дадем думата и на специалиста по стрелба. Иво, ти си. Ами аз също съм така изненадан от оръжието и от постиженията, които постигнахме с него. С един от най-евтините боеприпаси, с български супресор, немска оптика, в горе-долу бюджетен вариант. Имаме идеални групи. Тук е мястото да кажем, че супресора след използване винаги се сваля от цевта, не се оставя в касата комплект с пушката. Защото окисите, които оставят, унищожават цевта. Колеги, имайте на предвид, че до края на месеца всички супресори на МК в магазин Zarimex ще бъдат с 20% отстъпка. На всички притежатели на карабини Zauer и супресор МК желаем наслука и много здраве!